Вечерта кралица, сутрин е грозница. Току-що осъзнах, че всичко е възможно. А щом всичко е възможно, значи мога да отида на Марс. Понеже забелязах, че баба Гърнушка е напълнява с цвет уикенди всеки ден. Затова днес аз съм решила да я накараме да потича из къщата, да отслабни малко, като си представи, че аз съм месо и тя иска да ме хване и ще й пусне малко мотивираща музика. Лютеничка, лютеничка, за кебабчето. Дайте кетчуп, за да стане още по-вкусното. Аре, ма какво ти стана, бе? Бяга 10 метра и припадна. Ама като за първи път добре. Айде почини си 5 минути и пак започваме. Сега аз съм инспектор и ще проверявам качеството на предметите на баба Гърнушка. Масата е от темо, то се личи. Вратата на кола